Три жертви и 16 ранени при тежка катастрофа между тир и микробус преди граничния пункт Лесово. Две от пострадалите бяха превозени до Пирогов с военен самолет Спартан. Всичко за инцидента след секунди. И още в посвета и у нас. Стрелба и преследване в София между полиция и криминално проявен шофьор опитал се да избяга от проверка. Пуснаха му сирена момчетата. Той се опита да избяга, удари колата, вратата, както виждате там. И кога стана? Излезнаха, викат му, ще ни убиеш, бе, що не спре. След едногодишно прекъсване, съвместната българо-македонска комисия отново ще опита да изчисти спорните исторически въпроси между двете страни. След репортаж на Посвета и у нас, бездомникът, който излежа присъдата си за пожара в тютюневите складове в Пловдив, вече има дом. Ще ви разкажем кой и как промени живота на Любо. Ученици от Немската гимназия в София спасиха от буклука, изхвърлени от преподавателите им учебници. А вот гледчите са нови, са запазени. Добро, защото ме заболях. Почувствах се засрамена, че не ги попитахме преди да изхвърлим учебниците. Когато видях реакцията им, казах, добре, беше грешка. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте в петък, на 9 октомври, аз съм Даниил Михайлов. Тежка катастрофа отне живота на трима души рано тази сутрин. 16 пострадаха. Пътнически микробус се удари в спрял тир близо до граничния пункт Лесово. Най-тежко пострадалите жени, които са сестри, бяха докарани в София с военен самолет Спартан и настанени в Пирогов. Още преди да бъдат транспортирани, лекарите са успели да ги стабилизират. Състоянието на едната остава тежко. Цялата информация за катастрофата и за състоянието на пострадалите от нашите репортери Десислава Петкова и Карина Караниотова. Първо към Деси, която изпрати самолета с пострадалите към София и сега пред болницата в Ямбол. Деси, какво е състоянието на ранените? Добър вечер. Тук в Ямболската болница остават 9 от пострадалите. Те са в стабилно състояние. Настанени са в отделенията по хирургия и ортопедия. Няма опасност за живота. Има 5 души и са освободени за домашно лечение. Хората тръгнали рано сутринта на екскурзия за Турция, но тя приключила малко преди да навлязат в южната ни съседка. За съжаление, както казахте, 3 души са загинали, 2 на място и 1 на път за болницата. Сред тях е и шофьор на микробуса. Има вероятност и прокуратурата работи по тази версия, той да е заспал зад волана. Работила е в сливенска фирма за пътнически превози от 5 години. От фирмата го определиха като много съвестен шофьор и водач с опит. А микробусът, който е управлявал, е 14 годишен. Наскоро бил минал технически преглед и всичко му е било изправно, но въпреки всичко са назначени автотехнически експертизи, които ще кажат дали микробусът е бил в изправно или неизправно състояние. Това, което стана ясно, че шофьорът на украинския тир, в който се блъска микробусът, е задържан за 24 часа. Успяхме да разберем, че утре след 10 часа прокуратурата ще поиска задържането му за 72 часа. Дали това ще стане, ще видим в утрешния ден. Но повече за инцидента да видим в следващия репортаж. Пътническият микробус тръгнал с 19 пътници в 4.30 часа тази сутрин от Сливен за еднодневна екскурзия до Одрин. Малко преди границата край Лесово, около 6 часа бусът се ударил в тир с украинска регистрация, който изчаквал на опашка, за да мине контролния пункт. Има информация, не е карал бързо, просто имало някакъв тир странна път. Без аварийни, без никакво стрелни знаци някакви. Сблъсъкът е станал на около 3 км от граничния пункт. Происшествието е станало на прав участък, добра видимост, но мокра настилка и се изясняват причините за пътно-транспортното происшествие. Наистина е много тежко. Информацията, която имам, тир е бил спрял на изчакване, като е бил последен в колона от няколко автомобила.
Разследващите работят по няколко версии за причините за катастрофата. От техническа неисправност на микробуса до заспиване на шофьора зад волана. Те първо установяваме и самите хора, те са по болниците. Работи екип от разследващи, за да може и със самите пострадали тези, които са във възможност да дадат показания, за да може действително да установим това, което е било и причината за ПТП и самите факти около катастрофа. Веднага след инцидента близки на пострадалите се събраха пред спешния център в Ямбол с надеждата да получат повече информация за състоянието им. Все още остава тежко състоянието на две от пътничките в микробуса. Затова в ранния следобед военен самолет Спартан със специализиран медицински екип кацна на авиобаза Безмер, за да превози ранените до столичната болница Пирогов. Оказа се обаче, че състоянието им не позволява да летят и те бяха върнати в Ямболската болница, за да бъдат стабилизирани с допълнителна апаратура, която донесоха медиците от Пирогов. Жените, едната е в по-стабилно състояние, другата е в по-тежко от нея състояние, стабилизирани са. Едната е интубирана, заминаха с Спартана за София. На място на летището ще ги чакат две линейки с анестезиолози и реаниматори. В 18 часа военния самолет Спартан излетя от авиобаза Безмер с двете най-тежко пострадали жени на борда. Карина Краниотова е пред Пирогов и следи състоянието на пострадалите, които бяха докарани в София. Кари, към теб сега. Здравейте! След като военния самолет Спартан, с който бяха превозани двете най-тежко пострадали жени от днешния инцидент, излетя от летище Безмер в 18:10, той успя да кацне във враждебна някъде около 7:15. Свалянето на двете тежко пострадали жени от самолета не беше леко. То стана много внимателно, много бавно и отне някъде около 20 минути, почти колкото реално целият път. Заради тежкото състояние на ранените, както разбрахте, се забави и тяхното транспортиране. Линейките още в 14:30 бяха готови на враждебна и чакаха транспортирането на двете ранени, но както разбрахте, се забави, защото те се наложи да бъдат върнати в болницата и да бъде тяхното състояние стабилизирано. Както разбрахте, пострадалите са две сестри на 46 и на 51 години. По-младата жена е в по-тежко състояние. Тя е интубирана, нейната сестра е в по-добро състояние и е контактна, но и двете жени вече са настанени тук в противошоковата зала в Пирогов. Това е което знаем за сега за тяхното състояние. Знаете, в военния самолет пътуваха и екипите от Пирогов. Те днес от София отидоха до Безмер, върнаха се, а пък командир на екипажа на самолета е подполковник Пламен Дончев. Министърът на здравоопазването благодари на всички, които оказаха помощ в днешния инцидент. Продължаваме да следим състоянието на пострадалите. Благодарим ти. Карина Караниотова с информацията от болница Пирогов. 3 жертви и 16 ранени при тежката катастрофа днес. В София стрелба и гонка. Полицай простреля криминално проявен шофьор, направил опит да избегне проверка. Двама служители на реда са пострадали. Какво точно се е случило? Тихомир Игнатов ще ни разкаже сега. Здравей! Добър вечер. Инцидентът е станал на столичния булевард Рожен, като по чудо няма тежко пострадали. Гонката с полицията е заради отказ на шофьора да спре за рутинна проверка на пътя. Така се стига до кратко преследване и стрелба от страна на полицията. Мъжът е на 31 години. Той има богато криминално минало. Според източници близки до разследването, той има висящи дела за кражби, дрога и грабежи. Подробностите нека видим в следващия репортаж. Около 10:30 сутринта патрул на второ районно решава да спре за рутинна проверка лек автомобил. Шофьорът обаче отказал да се подчини. Последвала кратка гонка. Полицаите настигнали шофьора и в крайна сметка се наложило да използват огнестрелно оръжие. Пуснаха му сирена момчетата. Той се опита да избяга, удари колата, вратата, както я виждате там.
И кога стана? Излезнаха, викат му, ще ни убиеш, бе, що не спре. Гонат, той го извадиха от колата му, викат, излез, ще ни убиеш, бе, убиец. Излез. Мъжът, който се оказва криминално проявен със 17 регистрации, е прострелян в градния кош. Прави опит да осуети проверката, блъска служебния автомобил и блъска и един от служителите от екипа на второ районно. Един от колегите е произвел изстрел. Сигурно е откраднал колата. Загбуден, закачулен, кардинално. Двамата полицаи също са пострадали. След преглед във ВМА те са освободени за домашно лечение с травми в областта на кръста и главата. Виновният за изчезването на Янек Миланов е в ареста. Това заяви пред журналисти директорът на полицията в Дупница, инспектор Борислав Динев, но отказа да съобщи подробности. Няма никакво забавяне в разследването. Времето ще покаже, че съм прав. Цялата група тежки престъпления работила активно и на първи, и на втори, на трети, до настоящият момент. Работи се максимално активно. От цялата дирекция на МВР в Кюстендил, включително главна дирекция. Виновният е в ареста. Това мога да кажа. До сега по случая се знае само, че в ареста е бившият гард на братя Галеви и Васил Капланов. Няма информация за нов задържан. Янек Миланов изчезна мистериозно преди 60 дни. Той е видян за последно да се качва в колата на каплата, с когото имали лични пререкания. Около 20-тина души се събраха и тази вечер на протест пред полицията в Дупница. Те смятат, че органите на реда са се забавили много с издирвателните действия и в първите часове и дни след изчезването на Янек не е направено достатъчно. Комисията между България и Република Северна Македония по историческите въпроси възобновява работата си на 15 и 16 октомври след година прекъсване. Това стана ясно след среща на премиера Бойко Борисов и вицепремиера Екатерина Захариева с външния министър на югозападната ни съседка Бояр Османи. Можем ли да говорим за рестарт на политическия диалог на високо ниво между двете страни след напрегната една година? По темата в студиото е Александър Марков. Добър вечер! Здравейте! След очернеща кампания срещу България в хода на изборите в Северна Македония, след като страната едностранно прекрати работата преди година на съвместната историческа комисия, днес външният министър дойде за да поиска подкрепа от страната ни за еврочленството им. Бояр Османи отново чу червените линии на България, приети в рамкова позиция на парламента от преди една година. Северна Македония да се откаже от претенциите за наличие на така нареченото македонско малцинство у нас. Да стане ясно, че България ще използва фразата официален език на Република Северна Македония, което по никакъв начин не означава, че признаваме наличието на така наречен македонски език. Северна Македония като термин да се отнася само до името на държавата, но не и до географския регион, част от който влиза в пределите на България, и да бъдат постигнати компромиси по исторически личности и периоди общи за двете страни, които съвместно да честваме. Посланието е ясно. София остава с протегната ръка към Скопие, само ако Северна Македония спазва договора за добросъседство, подписан през 2017 година. Вижте още. С първата си чуждестранна визита като външен министър на Северна Македония, Бояр Османи рестартира политическия диалог между София и Скопие. Трябва да се направят необходимите компромиси от двете страни. Свиканата на ново историческа комисия, която е провела само 9 заседания за 3 години, трябва да предложи компромисни формули за общата ни история. За 3 години историците се договориха само за цар Самуил, свети свети Кирил и Методий и свети Наум. Ще е грях пред историята сегашните политически ръководства в България и Северна Македония да не намерят компромис. И няма да ни разбере и света. Председателството на Германия на Съвета на Европейския съюз иска Скопие да започне преговори с Европейския съюз до средата на декември, но България иска да види реален прогрес в изчистването на историческите спорове. Очакваме комисията да се разбере за общите исторически събития и личности, да направи списък и очакваме тези, за които се е разбрала, да влязат в учебните програми на двете държави. Северна Македония оправда спирането на работата на комисията с кампанията за предсрочните избори и напомни, че по договора за добросъседство задължения имат и двете страни. България има обвързка от член от 2 да я поддържи евроатлантската интеграция на Република Северна Македония. Ние имаме обвързка да дадеме резултати. Езика остава спорен въпрос. България използва термина официален език на Република Северна Македония, като не признава наличието на така наречения македонски език. Скопие разглежда това като отказ да признаем националната им идентичност. Прашањето на јазикот е прашање на самоопределување. Јазиците немаат датум на раѓање, јазиците имаат датуми на кодифицирање, на книжевна норма. Нямаме против да самоопределят македонските граждани както решат. Никога не сме. Имаме договорка в договора ни за езиковата клауза.
Ние искаме така да се прилага. Това се спорва от вас, не от нас. Премиера Борисов изрази и притеснението си от резолюцията на Европарламента, член от която призовава България да спазва правата на малцинствата, включително правото им на изразяване и сдружаване, като се визира Омо и Линден. Това в никакъв случай не е от полза в точно този момент, когато ние търсиме компромиса. Това според мен не знам откъде дойде. Но е факт. Омо и Линден е забранена от Конституционния съд през 1999 година заради заплаха за националното ни единство. На 10 ноември премиера на Северна Македония Зоран Заев пристига за среща с премиера Бойко Борисов в София, като са председатели на Берлинския процес. Какво ще постигне смесената историческа комисия за месец, което не постигна за 3 години? Ще разберем. Също благодарим ти, Александър Марков, за рестарта на Българо-Македонската комисия по историческите въпроси. Реакции у нас след приетата резолюция на Европейския парламент за България. За държавния глава Румен Радев тя показва, че управлението подкопава устоите на правовата държава и спира развитието на страната. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева определи документа като политически акт без правна стойност. Резолюцията стана повод и за размяна на остри реплики между управляващи и опозиция в парламента. Критичната резолюция за България според държавния глава е показала, че се вихри управление, което подкопава устоите на правовата държава. Румен Радев смята, че дори Европейската народна партия частично се е разграничила и не е подкрепила управляващите. Аз мисля, че тази резолюция развенча пропагандната риторика на управляващите. Показа ясно, че всъщност зад красивия лозунг за европейско развитие на България се вихри едно морално провалено управление, вихра се корупция. Резолюцията е политически акт, който няма нито законодателна, нито правна стойност и от него ще се ползва само опозицията, коментира председателят на парламента, която поздрави новите курсанти в Националния военен университет Васил Левски на военния ритуал за полагането им на клетва. За съжаление, тук има двоен стандарт в тази резолюция, защото не попаднаха и забележките на нашите евродепутати. Там нямаше нищо за това, което се случва в президентството, с доказателства, с записи, които са разписани от съдиите. Критичната резолюция стана повод за спор в парламента. Първи темата повдигнаха патриотите. Определиха резолюцията като скандална и че с приемането ѝ е лъснало лицемерието на опозицията. Депутатите от БСП, изпратени в Европарламента, гласуваха за критиките за Конституционния съд, за натиск за приемане на Истанбулската конвенция, за повече права на ЛГБТИ, за незаконните цигански катуни, за сепаратистските искания на забранени македонски организации. Срам и позор, колеги отляво. До тях в това национално предателство се наредиха и Демократична България. Според БСП, вчерашния акт на Европарламента е знак, че Европа вече се съмнява в управляващите. От вчера Европа заяви, показа с пръст посочи кои са виновниците. Основният проблем е, че българските граждани не вярват на своите институции. Българските граждани не вярват на това правителство. Българските граждани нямат доверие в този парламент. Единственият лек за това лечение е незабавна оставка на парламент и на правителството. ГЕРБ поздравиха с ирония БСП и ДПС, че са успели да организират социалистите, либералите и зелените в Европарламента, които никъде не печелят избори в последните години, да хвърлят петно върху България. Докато има социалисти и либерали в България, на нас не ни трябват пазачи около казана в ада. И утре изборите ще минат, само че петното ще остане. То ще остане и за други правителства, които ще трябва да ходят и да обясняват, че в България няма македонско малцинство, че в България Конституционният съд е решил, че Истанбулската конвенция е противоконституционна и това е наше вътрешно право. ДПС, чието евродепутати гласуваха въздържал се, не взеха отношение по темата. Един от инициаторите на резолюцията Радан Кънев акцентира, че най-важните теми за правосъдието, корупцията и свободата на медиите са отразени в документа. От 2016 насам има един очевиден регрес и резолюцията отразява този факт, че има много ясно отстъпление от малкото, което през годините е постигнато. Според Кънев, въпросът с македонското малцинство не е отразен в резолюцията. За 93-та вечер недоволни от управлението на страната се събират на протест с искане за оставките на правителството и главния прокурор. Николай Минков е в центъра на София. Добър вечер, Ники.
Добър вечер. Започвам с новината на вечерта. В ход е подготовката на поредно велико народно въстание. Това заяви от трибуната тук пред президентството един от неформалните организатори, адвокат Хаджи Генов. То ще бъде проведено на стотния ден от началото на недоволството срещу управлението на Бойко Борисов. Нека да припомним исканията на протестиращите. Те остават непроменени. 93-ти пореден ден. Оставка на кабинета, оставка на главния прокурор. Предсрочни избори, машинно и дистанционно гласуване. Малко след 19 часа движението по булевард Цар Освободител бе блокирано в участъка между президентството и новата сграда на Народното събрание. Но за всички, които в момента се прибират с моторните се превозни средства през центъра, нека да отбележим, че движението по булевард Дундуков не е блокирано и става без проблем. Заявката на организаторите тази вечер на протеста е за традиционно шествие посока Орлов мост. Възможни са и изненади. Оставаме тук, за да следим как ще се развие и тази вечершния протест. Ники, благодарим ти, Николай Минков, за протеста в София. Парламентът избра Александър Андреев за председател на ЦИК. Той беше единственият кандидат за пост. Кандидатурата му подкрепиха ГЕРБ, Обединените патриоти и Воля, против гласуваха от БСП, а ДПС демонстративно напуснаха залата и не участваха в гласуването. БСП бяха категорични, че няма да подкрепят Александър Андреев за председател на ЦИК, защото не давал конкретни отговори за машинния вод. Корнелия Нинова отново поиска той ясно да каже има ли нужда от още промени в изборния кодекс за машинното гласуване. Колко машини трябва да се купят или наймат за вота, колко ще струва това на бюджета. Андреев не отговори конкретно с аргумента, че ЦИК е колективен орган и решенията се взимат с общо гласуване. На тези въпроси, които бяха поставени тук от тази трибуна към мен, аз не бих могъл да дам аз отговор, защото те са решение на колективният орган, а именно на Централната избирателна комисия. Това, което е Централната избирателна комисия ще направи, е да приложи закона такъв какъвто е приет от законодателя. Корнелия Нинова атакува Андреев, че се крие зад колективната отговорност на ЦИК. Припомни думите му пред правната комисия вчера, че в изборния кодекс има само три текста за машинния вод и то без конкретика. Елате и кажете какво искате да променяме. Към мен, госпожо Нинова, защото после... После ще прехвърляте отговорността на парламента и ще кажете депутатите са виновни, че закона е лош. Добре, благодаря ви. Към мен Министерски чух нищо до момента. Прехвърля отговорността на ЦИК, ЦИК на парламента, моля ви, парламента обърнете на ЦИК, ми внимание. Накрая към мен, госпожо избори. Нинова. От ДПС първоначално заявиха, че ще подкрепят Александър Андреев, защото ако ЦИК няма председател, това ще затрудни организацията и провеждането на вота. Но отговорите му ядосаха депутатите от ДПС и те промениха мнението си. Няма как, колеги, по този начин и с такова отношение да се произведат честни, демократични и нормални избори в страната. ДПС напуснаха пленарната зала и не участваха в гласуването. ГЕРБ, Обединени патриоти и Воля не се включиха в дебата, но подкрепиха Андреев с гласовете си. И към разпространението на коронавируса у нас, рекорд при новозаразените с COVID-19 и днес. 516 са новите случаи за последните 24 часа при направени над 5200 PCR теста. Това означава, че близо 10% от заразените, от изследваните са заразени. За пореден ден най-много са новите случаи в София, 138, в Пловдив заразените днес са 51, в Благоевград 49. 17 са огнищата на зараза в София. Заразените медици в столицата са 455. Предпазните облекла са напълно достатъчни. Това, което лечебните заведения подсигуряват за хората, които работят с COVID пациенти. Може би натовареността, умората, която се натрупва, също дава определен фактор за разпространението. В повечето училища в София е създадена необходимата организация и мерките се спазват според директора на столичното РЗИ. Притеснително обаче, че много от децата участват в извънкласни дейности и така има вероятност да се смесват ученици от различни училища. Към момента има 51 засегнати училища на територията на София с 62 ученика, които са дали положителни проби. За съжаление, тези 62 ученика са карантинирани заради противоепидемични показания, са карантинирани 1526 ученика.
А в столичното 107 основно училище децата, които бяха под карантина, отново се върнаха в клас. Всеки колега посреща своите ученици на входа, влизат групово в класните стаи, така е от първият учебен ден. В момента пети клас се строяват, за да влезат, седми клас влизат от задния вход. Всички преподаватели от училището вече са с отрицателен PCR-тест, а последният учител ще се върне в клас в понеделник. На фона на увеличаващия се брой заразени с коронавирус, децата от малките населени места продължават масово да се превозват с училищни автобуси. За да пътуват безопасно, във всеки автобус присъства по един учител, който следи децата да носят маски и да спазват дистанция, а седалките и дръжките да са дезинфекцирани. Репортаж на колегите от Благоевград и Русе. 100 деца от близките села пътуват всеки ден до училището в Симитли. Превозват се с 5 училищни автобуса. Разпределени са в график, който график е съобразен с натовареността да няма струпване в автобусите, да няма правостоящи, с оглед на мерките срещу COVID-19. Докарват се на етапи. Всеки автобус прави по 6 курса на ден, като преди това се почиства и дезинфекцира. Преди всеки курс е задължително дезинфекциране. И децата предупреждаваме задължително с маска вътре. А децата едно до друго ли седат? Не. Почти преседалка, но когато се наложи са, да кажем, две деца, ако се смест, най-много едно до едно и това е. В основно училище Иван Вазов в Русе всеки ден в 7:30 с автобус пристига децата от близкото село Басарбово. Вечер след 18:00 превозът ги връща обратно, като ги оставя на няколко спирки в населеното място. Проверяваме списъка, който ни е зададен за пътуващите до Басарбово и съблюдаваме всички мерки спрямо COVID-изискванията, дезинфекция и носене на маска в автобуса, както и поставяне на задължителен колан. Децата си имат поляризатор, дето се дезинфекцират ръцете. Имам препарати за повърхност и препарати за ръце. Директорите на учебните заведения всеки ден проверяват дали в автобусите се спазват противоепидемичните мерки. За сега нарушения няма. Испанското правителство въведе 15-дневно извънредно положение в Мадрид в опит да се справи с нарастващия брой заразени с коронавирус. Мярката ще позволи да се ограничат влизането и излизането от столицата и още 9 общини. Централната власт прибегна до това решение след като по искане на регионалното правителство местен съд отхвърли рестрикциите за придвижване в града. Ограничението се отнася за над 4,5 милиона жители. Здравните власти призоваха гражданите да не пътуват в предстоящия дълъг уикенд. В понеделник е националният празник на Испания. Социална тема от нашата страна по-малко от година остава до момента, в който първите около 17 000 жени, родени през 1960 година, ще получат правото на втора пенсия от частните фондове. Кое е по-изгодно? Само една пенсия от НОИ, като парите бъдат прехвърлени от частния фонд към държавата, или две пенсии? Това е трудно да се каже. Причината всеки е натрупал различна сума в частния си фонд. Кога е най-точният момент да се реши? Отговорът потърси Милена Кирова. Колкото случая ще имаме за пенсиониране следващата година, толкова различни случаи ще имаме. Така очакванията са през 2021 да има около 17 000 случая. Толкова са жените, които ще могат да получават за първи път две пенсии от НОИ и от частните фондове. Предварителните разчети показват. Половината от тези жени ще могат да получат пожизнена пенсия. Да кажем, при минимална пенсия 300 лева и по-високия праг 20%, това са 60 лева. Другата половина, които нямат достатъчно пари по партидата за пожизнена пенсия, ще получат натрупаните средства разсрочено за определен период. Но ако да кажем, че заявят, че искат да получават максималната възможност сума 300 лева, тя ще се изплаща, докато се свърша средствата в партидата им. Русица Дакова, родена през 1960 година, има 37 години стаж, ще има право на две пенсии. Не е изчислявала колко и се полага. Почти всички години съм осигурявана на минималната заплата. Не знам, ако бях го прехвърлила в НОИ, дали ще получавам по-голяма пенсия. Тези, които получат минимална пенсия, на практика няма да загубят нищо, защото минималната пенсия не може да бъде редуцирана допълнително. Тоест, те ще получат минимална пенсия плюс средствата в партидата си. Габриела Стефанова вече е прехвърлила натрупаните пари от частния фонд в НОИ. Очаквам някаква сигурност и това беше основният ми мотив да се прехвърля, защото, както се вижда, ето контролът върху частните финансови
институции не е достатъчно силен. По примера на Габриела, от частните фондове към НОИ са преведени 501 милиона лева от хора, които искат само една пенсия. След сривовете от март месец, частните фондове отчитат в момента всички минуси са компенсирани. От март месец до края на септември сме направили положителна доходност 7-10%. Хората трябва да бъдат спокойни за парите си. 100 лева инвестирани през 2002 година всъщност се равняват на 209 лева през 2020 година. Частните фондове предлагат прехвърлянето на парите към НОИ да може да се прави не 5 години преди пенсионирането, както е сега, а непосредствено преди датата на пенсиониране. Една история върви към своето добро продължение. Бездомникът Любомир Данчев, който излежа 4-годишна присъда за причиняването на пожара в тютюневите складове в Пловдив, вече има дом. Само няколко дни след репортаж в Посвета и у нас. Марин Павлов от несебърското село Кошарица протегна ръка на бездомника и го приюти в дома си. А как ще се промени живота на Любо, разказваме сега. Изпращаме Любо от автогарата в Пловдив, за да заживее нов живот. Даваме му и малка сума пари, събрана от пловдивчани и колеги в телевизионният ни център. Имам надежда нещата да се оправят, понеже аз нямам нищо тук в Пловдив и трябва там вече да оправя работа. На автогарата в Слънчев бряг го посреща бившият кмет на несебърското село Кошарица Марин Павлов, за да го приюти в дома си и да му даде работа. Очаква го един такъв нормален живот, който може би не е водил отдавна. Посънява се много хора и съм дал хляб на много хора, между другото, защото си имам лично стопанство. Животни, козички, нормално животни, които не са някои такива страшни, които могат да му навредят. И така, след 23 години на улицата и 4 години в затвора, Любомир прекрачва прага на новия си дом. Още от вратата казва, че се чувства щастлив. Хубаво, харесва ми. Аз не съм капризен да... Не ми трябва по-свон. Благодарен си. Много и то, много. Тази вечер Любомир ще спи в истински дом. Утре започва работа. Обещава, че ще опита да откаже цигарите. Водещото от света, носител на тази годишната Нобелова награда за мир, е световната програма по прехрана към ООН. Отличието се присъжда за борбата и с глада и заради ключовата роля в превръщането на продоволствената сигурност в инструмент на мира. То беше обявено от Норвежкия Нобелов комитет в Осло. Организацията е 101-ят носител на една от най-престижните награди в света, още от Теодора Гатева. Норвежкият Нобелов комитет реши да присъди Нобеловата награда за мир за 2020 на Световната програма по прехрана за усилията и в борбата с глада, за приноса и в подобряването на условията за мир в районите засегнати от конфликти и за дейността и като движеща сила в усилията да предотврати използването на глада като оръжие във войни и конфликти. Това са част от мотивите на Нобеловия комитет за решението да обяви Световната програма по прехрана за Нобелов лауреат за мир. Тази година за признанието са били номинирани 211 физически лица и 107 организации. Имената им ще се пазят в тайна през следващите 50 години. Емоционално реагира директорът на програмата. За първи път в живота си оставам без думи. Това е невероятно. Да говоря за най-вълнуващия момент в живота. Да имаш Нобелова награда за мир и това благодарение на семейството на Световната програма по прехрана. Те са там, в най-трудните и сложни места по света, където има война, климатични крайности, но за тях няма значение. Те са там и заслужават тази награда. Говорителят на програмата каза, че са много изненадани от приза и го посвети на служителите, като подчерта, че отличието ще се превърне в огромна мотивация за тях. Световната програма по прехрана съществува от 1963 година и е най-голямата хуманитарна организация в света. По сметките на програмата ще постъпят 1 100 000 долара, паричният елемент от Нобеловата награда.
Москва е домакин на преговори между Армения и Азербайджан за ситуацията в Нагорни Карабах. Срещата на тримата външни министри започна с час и половина закъснение. Основната ѝ цел е да бъде постигнато примирие в непризнатата република. Напрежението в анклава ескалира в края на септември. Баку и Ереван се обвиняват взаимно за началото на въоръжените нападения, жертви на които са десетки военни и цивилни. Според наблюдатели е възможно да се постигне примирие още тази вечер или утре. Ситуацията в Нагорни Карабах ще бъде тема на външните министри на Европейския съюз на заседанието им на 12 октомври, понеделник. Президентът на Киргизстан въведе извънредно положение до 21 октомври в столицата Бишкек. След парламентарните избори в неделя там започнаха размирици. Държавният глава уволни премиера и обяви, че е готов да подаде оставка, щом в изпълнителната власт бъдат назначени легитимни ръководители, а страната поема по пътя на законността. Не се знае обаче дали президентът в Бишкек, на митинги на различни политически сили в столицата и други градове, стълкновенията продължават. След завземането на парламента и сгради на държавни институции и много оставки, не е ясно кой контролира властта в Киргизстан. У нас 250 кг готови за разпространение амфетамини бяха открити при спецакция на антимафиотите. Задържани са Виктор Иванов, известен като Виктор Русия, и още трима. Те остават в арест. Открити са и две лаборатории за производството на синтетичната дрога. Виктор Русия продавал наркотика основно на ученици, установили и разследващите. Иво Никодимов работи по темата. Добър вечер, Иво. Как е разкрита групата? Добър вечер. Групата е действала около 5 години. Интересното е, че всеки един от участниците в нея е познат на полицията, защото е бил разследван като участник в други наркогрупи. И четиримата имат вече съдебни досиета и излежани присъди. Целият този опит ги е направил изключително предпазливи и са организирали работата си така, че трудно да попаднат на мушката на антимафиотите. Разкрити са чрез внедряване на агенти под прикритие сред тях. Лабораторията, в която е произвеждана дрогата, също е била изключително иновативна. Няма такъв аналог у нас за последните 15 години. Групата е попаднала под прицела на разследващите още преди 2 години. Разделена била на 2 подгрупи. Едните отговаряли за производството на синтетична дрога, другите за трафика и износа, както и за разпространението. Дилъри, които, както обикновено, деца се свързват с тях, нали, на телефон, след което си закупуват наркотици. Един е ръководителят, който е задържан, на който има повдигнато обвинение. Не искам да го конкретизирам в момента, нали, като имена, но един е човека. Всеки един от участниците в групата има конкретна роля, която е изпълнявал. Има хора, които са... Един е се е занимавал само с производството, други са занимавали с съхранението на наркотиците. Има и лице, което има организирана дилърска мрежа, който също е от задържаните. Първоначално разследващите успели да пробият мрежата от дилъри. В нея вкарали агенти под прикритие, за да стигнат първо до доставчиците на амфетамини, после и до самото производство. Цехът е бил разположен в 2 бунгала на бив шпионерски лагер в село Веринско, ползвани от участник в групата. Там било разположено цялото оборудване за производство на таблетки амфетамин и метамфетамин. Лабораторията на групата, където е синтезиран наркотичния прах, е открита в помещение в близкото село Житен. Има намерени и прекурсори, които са около 100 кг. Общото количество на готовия за разпространение наркотик е 250 кг. В едно от задържаните лица, по време на задържането му, са намерени 1 кг наркотични вещества, разпределени в пакети по 2 кг. По половин килограм, да, по половин килограм в джобовете на връхната му дреха. Друго от лицата, участници в организираната престъпна група, е задържано в момент на продажба на 6000 броя таблетки амфетамини. Синтетичната дрога се разпространявала основно сред ученици в столичните квартали Надежда и Люлин. На едро се продавали и на други дилърски мрежи за разпространение в София, Пловдив, Варна, Бургас и Стара Загора. Тази синтетична дрога води до психози, тревожни, психични разстройства на децата ни. Има данни, че част от дрогата е изнасена за Турция в замяна, оттам са внасени други наркотици. Сега една история, която обиколи социалните мрежи и предизвика възмущение. Ученици от немската гимназия ровят в кофите за буклук, за да спасят изхвърлени от преподаватели учебници. Какво обясниха учителите и как тази история промени двете страни? Репортаж на Татяна Йорданова.
А вот гличите са доми са запазени. Добро, защото ме заболя. Какво ги спърля? Край контейнера за рециклиране на хартия се събират ученици от различни класове. Един от тях е успял да си вземе гьоте, друг – литература за седми клас. Буквално следващото междучасие всички излезнахме и видяхме едно стълпотворение пред кофите за Бокук. Учениците изваждаха от тях цели томове, немска литература, учебници по математика, по история. Дали можеше тези книги да бъдат раздадени на учениците, а не изхвърлени? Не може, казват преподавателите от немския отдел и се позовават на закона в Германия. Тези книги са собственост на Федерална република Германия и на нас не ни е позволено нито да ги продаваме, нито да ги подаряваме. Не ни е позволено. Това е закон в Германия. Обясняват, че в тясната библиотека нямало място за нови книги, а да оставят старите на децата не било редно. Има учебници от преди 70-те и начинът, по който там се разказва за желязната завеса и за Европа, е много по-различен от днешния. И човек може да придобие много грешна представа за немската образователна система, ако чете от тези учебници. Учениците твърдят, че учебниците не били нито твърде стари, нито безполезни. А преподавателите признават, че такава гледка е невъзможна в Германия и са останали изненадани от българските ученици. Разбира се, почувствах се засрамена, че не ги попитахме преди да изхвърлим учебниците. Когато видях реакцията им, казах: добре, беше грешка. Правим 10-минутна почивка. Слезте и спасете книгите, които искате. Това, че преди 2 дни вадиха книгите от кофите, показва, че те са готови да се борят за кауза. Поради проста причина, че книгата е една светиня. Тук и двете страни са на едно мнение. Беше грешка. Може би щеше да е по-добре да оставим учебниците в коридора. Преподавателите вече не изхвърлят стари учебници. Не ги и раздават, така не пристъпват немския закон. Просто ги оставят в коридора и който иска, може да си открадне. В Разград дадоха официално старт на реставрацията на джамията Ибрахим Паша в центъра на града. Джамията в центъра е архитектурен шедьовър, блестящ образец на така наречения османски барок. Тя е построена през 17 век, изграждането й започва през 16. Строят я български майстори от разградското село Поройще. Джамията е паметник на културата, но през последните 30 години не е поддържана и е започнала да се руши. Проектът е на стоеност над 2 милиона лева, отпуснати от републиканския бюджет, а срокът за изпълнение на строителните работи е 800 дни. На тържеството присъстваха министърът на културата Боил Банов, главният мюфтия Мустафа Хаджи, представители на турското посолство и генералното консулство в Бургас. Бъдещето на храма след реставрацията е да бъде една прекрасна джамия, в която хората да идват, да могат да посещават. Ако ме питате дали ще се водят служби тук, това е въпрос на бъдещето. Не, това е важното. Към момента тя се прави като музей. Спортът и прогнозите за времето следват в новините. Илия Илиев и Ева Кикерезова са в студиото. България отново няма да играе на голям футболен форум, след като допусна загуба от Унгария. Илия, здравей. Така е, периодът се увеличава. 2004-та беше последната година, в която националният тим игра на европейско първенство. За съжаление, ще трябва да чакаме още колко, не знаем. Какво следва за футболистите от тук нататък, ще разберете от всички коментари веднага след загубата от Унгария с 1-3, само след малко. Студено и дъждовно беше днес. Какво ще бъде утре? Здравей, Ева. Добър вечер и от мен. Типично есенен бе днешният ден. Имаше и дъжд, и вятър, а пък най-ветровито беше в Оряхово с порви над 70 км в час. Оправдаха се предупрежденията и за проливни валежи. От началото на валежната обстановка до 18 часа днес най-големи са количествата, измерени в районите на Троян и Тетевен, над 80 литра на квадратен метър, в Плевен 55 литра, в София около 15. Валежите обаче ще спират, а още за времето през почивните дни в прогнозата веднага след новините. Спорт и времето след малко. Споделяме важното и на сайта bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на страницата на Посвети у нас във Фейсбук. Хубава вечер от нас. Довиждане!